to begin my talk, I would like to read a few verses and purports from the Bhagavad Gita as it is. Преди да започна лекцията си, бих желал да прочета няколко стиха заедно с техните пояснения от Бхагавад Гита такава каквато е. So we will begin. This is from the 8th chapter of Bhagavad Gita. This chapter is called Attaining the Supreme. Тези стихове ще бъдат от 8 глава на Бхагавад Гита, която се нарича Достигане на Върховния. And we will begin with text 23. We'll read 5 verses up until through text 27. И ще започнем от стих номер 23. Ще прочетем 5 стиха до 27. So I ask your kind patience. It's a bit philosophical. Ще помоля за това да бъдете търпеливи, защото това е една малко философска материя. And then after reading this, I shall try to make some points more clear with a further explanation. И след като прочетем тези стихове, ще се опитам да дообясня някои неща по-подробно. So text 23 reads, Yatra kale vana vrittim, avrittim chaiva yogina, tayate yanti tvam kalam vakshani bharatarshava. О, най-добър сред барадите, сега ще ти опиша времето, когато един йоги трябва да напусне този свят, за да се върне обратно или да не се върне. Пояснение. Чистите предано отдадени на Върховният Господ, които са напълно отдадени души, не се интересуват кога или по какъв начин ще напуснат тялото си. Те оставят всичко в ръцете на Кришна и по този начин лесно и щастливо се връщат при Него. Но ония, които не са чисти предано отдадени и зависят от други методи за духовна реализация, като карма йога, гьяна йога, хатха йога, трябва да напуснат тялото си в подходящо време и от това зависи дали те ще се върнат в този свят, дали ще се върнат или не в този свят на раждане и смърт. Ако един йоги е съвършен, той е в състояние да избере времето и мястото, в което ще напусне този материален свят. Но ако не е опитен, успехът му зависи от чистата случайност, т.е. да умре в благоприятен момент. Благоприятните моменти за напускане на тялото, които гарантират, че човек няма да се върне обратно, са обяснени от Господа в следващия стих. Според Ачария Баладева Видябушана, санскритската дума кала, употребена тук, се отнася до божеството, което контролира времето. Агнир джоти раха шукла, сон маса утараянам, Tatra prayata gacchanti brahma brahma vidujana. Личностите, които познават върховният браман, достигат върховния, ако напуснат този свят по времето, когато се чувства влиянието на Бога на огъня, по светло, благоприятен момент през деня, през двете седмици, когато луната расте, или през шесте месеца, когато слънцето пътува на север. Коментар. Както споменахме за огъня, светлината, деня и двете седмици на луната, като споменаваме за огъня, светлината, деня и двете седмици на луната, трябва да имаме предвид, че всички те са управлявани от различни божества, които насочват пътя на душата. По времето на смъртта, умът води човека към новия живот. Ако човек случайно или преднамерено напусне тялото си във времето, посочено горе, той може да достигне безличностното брама джиоти. Мистиците, които са напреднали в йога техниката, могат да разберат по кое време и на кое място да напуснат тялото си. Ако другите, които не могат да се контролират, умрат в такъв благоприятен момент, те няма да се върнат в цикъла на раждането и смъртта, но в противен случай съществуват всички възможности да се върнат. За чистият предано отдаден в Кришна съзнание не съществуват опасност от връщане, независимо от това дали ще напусне тялото си в благоприятен или неблагоприятен момент, случайно или преднамерено. Думо ратриштата Кришна сонмаса тукшинаянам тотра чандра масам джотир йоги прапья нивъртете. Преводни 25 стих. Мистикът, който напуска този свят в мъгливо време, през нощта, през двете седмици, когато луната намалява, или през 6 месеца, когато слънцето пътува на юг, достига лунната планета, но след това отново се връща.
Трета песен на Шримад Бхагаватам, Капила Муни посочва, че личностите, които на Земята са опитни в кармичните дейности и жертвоприношенията, след смъртта се отиват на Луната. Тези издигнати души живеят на Луната около 10 000 години по изчислението на полубоговете и се раждат, извинявайте, се наслаждават на живота, като пият сома раса. Накрая те се връщат на Земята. Това означава, че на Луната има по-висши живи същества, макар те да не могат да бъдат възприяти с грубите си тива. Шукла Кришне Гатехиете, Джагато Шашвате Мате, и кая ятия навритим, он йо я въртете и куна. Първото 26 стих. Според ведите има два начина за напускане на този свят. Единият в светлина, а другият в тъмнина. Човек, който умре по светло, не се връща обратно, но който умре по тъмно, се завръща. Пъснение. Същото описание на напускането и връщането е цитирано от Ачария Баладева Видябушена в Чандога Упанишат 5.10.3.5. Кърмичните работници и философите спекулатори идват и се отиват от незапомнени времена. И действително те не постигат крайно спасение, защото не се надяват, защото не се отдават на Кришна. Найте срети парта джанан, йоги муяти кашчана, хазмат савишу калишу йога юкто баварджан. Превод на 27. Въпреки, че знаят и за двата пътя, моите предано отдадени, никога не се объркват. Затова, Арджун, бъди винаги установен в преданост. Коментар. Тук Кришна съветва Арджуна да не се притеснява от различните пътища, които душата поема, когато напуска материалното тяло. Един предано отдаден на Върховният Господ не трябва да се безпокои, дали ще умре случайно или преднамерено. Предано отдаденият трябва да се установи твърдо от Кришна съзнание и да повтаря Хари Кришна. Той трябва да знае, че прекомерната грижа за един от двата пътя е обезпокоителна. Най-добрият начин да се подпим в Кришна съзнание е да служим на Господа, както Той желае. Това ще направи пътя към духовното царство безопасен, сигурен и директен. Думата йога юпта е особено важна в този стих. Човек, който е твърд в следването на йога, е непрекъснато ангажиран в Кришна съзнание всичките си дейности. Шрила Рупа Госвами съветвам. Анасатасим, Дишан и Ядхархам, Упаю Джатар. Човек трябва да се привързва не към материалните дела, а да прави всичко от Кришна съзнание. С помощта на този метод, който се нарича Юпта Вайрага, човек постига съвършенство. Следователно, един предано отдаден не се притеснява от тези опасения, защото знае, че връщането му в върховната обител е гарантирано от преданото служение. Мукам кроти вачалам пангам нанаяте гидим я трипата дахам манде Шри Гурун Динатарнам. So this Bhagavad Gita is famous all around the world for its very sublime presentation of the essence of Vedic knowledge. Бхагавад Гита е известна по целия свят, защото представя ведическото знание по един много възвишен начин. The Vedic knowledge is found in many, many texts, which are known as the Vedas. Ведическото знание се съдържа в многобройни текстове, които са известни под общото име Веди. And together the Vedas comprise a great encyclopedia of all aspects of spiritual as well as mundane knowledge. И всички веди взети заедно представляват една огромна енциклопедия, която съдържа в себе си всички аспекти, както на духовното, така и на светското знание. But the culmination of this Vedic knowledge is aimed at just what was being expressed in these verses that we just read. Но кулминацията на цялото това ведическо знание е същата, на която се набляга и в тези стихове, които току-що прочетохме. That is the liberation of the soul from repeated birth and death. Тоест, освобождението на душата от повтарящите се раждане и смърт. Today, we
We also have a science, materialistic science, which is taught in all the universities. Днес ние също си имаме наука, имаме си светска наука, която се преподава в всички университети. But the goal of that science is quite different from the goal of this science. Но целта на тази наука е коренно различна от целта на ведическата наука. Now if we can send a man up in space in a rocket ship, we consider that that is the supreme accomplishment of our science today. Ние считаме за върховно достижение на съвременната ни наука, ако успеем да изстреляме човек в космоса с ракета. But that type of accomplishment, it really doesn't benefit us. Но всъщност такова едно постижение, ние нямаме полза от него. Because we are all faced sooner or later with death. Защото рано или късно ние ще срещнем смъртта. And it is the actual human mission to solve this problem of death. И истинската мисия на човешкия живот е да разреши този проблем със смъртта. Not by some medical experiments to try to prolong the life of the body, not that way, because that won't work. Не става въпрос за някакви медицински експерименти, опити за удължаване на човешкия живот. Не става дума за това, защото то просто не действа. But we must come to the knowledge that death can be the death is the beginning of a great journey for the soul, our real self. Ако ние трябва да стигнем до заключението, че всъщност смъртта представлява начало на едно пътуване за нашето аз, за нашата душа. And depending on the knowledge, on the science that we cultivate, that journey will lead us to different goals. И в зависимост от знанието, в зависимост от науката, която изучаваме в този си живот, това пътуване ще има различни направления след смъртта. Unfortunately, today most people, they don't like to think about death at all. Това учат днес повечето хора и също не обичат да мислят за смъртта. It's something they just push out of their mind. Това е нещо, което те просто изкарват от ума си. Although it remains an ever-present fact of this material world. Въпреки че то се остава вечно присъстващ факт в този материален свят. This book, Bhagavad Gita, it is one chapter of a much greater book. A much longer book called the Mahabharata. Тази Бхагавад Гита представлява само една глава от една много по-дълга и по-обширна книга, наречена Махабарата. So in the Mahabharata, there are many stories in the Mahabharata. So one of them is the story of the meeting of King Yudhisthira, who is a great personality in Mahabharata. So this King Yudhisthira, he met with Yama. Yama is the god of death. И в тази Махабарата са поместени много истории и една от тях е как един от главните герои на Махабарата, великият цар Юдиштира, се срещнал с Яма. Яма това е богът на смъртта. And Yama, he put questions to Maharaj Yudhisthira. И Яма задава на Махарадж Юдиштира въпрос. These were very puzzling questions. There were five of them. But each one of them, Maharaj Yudhisthira answered perfectly. So one of the five questions was, what is the strangest thing in this world? Един от тези пет въпроса бил, кое е най-странното нещо на този свят? And Maharaj Yudhisthira answered,
It's a Sanskrit verse. Ahanyahani bhutani ganshatiha yamalyam sheshishtavara ichanti kimhascharya atak param. What could be more strange, what could be more amazing than the fact that if every moment we can see there are hundreds and thousands of living creatures that meet their end, that meet death all around us. And yet, each one of us is thinking, I will not die. И Махараджа Юдиштира му казва, какво по-странно и какво по-чудно това има, че въпреки, че за всеки един момент около нас са стотици и хиляди живи същества, срещат гибелта си, срещат края си, въпреки това, всеки от нас си мисли, че това няма да се случи на него. So this is called Maya, illusion. Това се нарича Maya или иллюзия. And this world, this material world, is called the world of Maya, the world of illusion, the world of forgetfulness. И този свят, този материален свят около нас се нарича светът на иллюзията, светът на Maya, светът на забвението. So the Vedic knowledge is intended to awaken us to our real position. Ведическото знание е предназначено за това да ни пробуди, да застанем отново в истинското си положение. That our actual identity is that we are soul. The soul is eternal. Нашата истинска същност е, че ние всъщност сме души, а душата е вечна. The symptom of soul is consciousness. Симптома на душата е съзнанието. So temporarily we are situated in this present body. За известно време ние се намираме в това настоящо тяло. And within some time, much sooner than we want, our soul will be required by higher laws, the laws of time, kala, to move out of this body and go somewhere else. И съвсем скоро, много по-скоро, отколкото на всички вашите искри, ще се наложи да вашата душа да напусне тялото си и да се отправи на някъде другаде, повлиявана от един много по-виш и много по-могъщ закон. Това е закона на кала или времето. So the Vedic texts, they reveal to us the possible directions in which the soul may go. И ведическите текстове дават информация за това в какви посоки е възможно да поеме душата. Now this science of the passage of the soul to the next world, it was not confined only to India. Тази наука за преминаването на душата от едно тяло в друго не се намира само в Индия, единствено в Индия. In ancient times, it was also known in this part of the world, it was known to the Greeks, to the great Greek philosophers. В миналото тя е била известна и по тези части на света, била е известна на древногръцките философи. It still exists today in some esoteric teachings in the Western world. И все още съществува дори и днес в някои езотерични учения на Запад. But unfortunately, as I've said, most people today seem to think that this is not important. Но както казах, че повечето хора днес считат това за маловажно. Nonetheless, people continue to die. Въпреки това хората продължават да умират. They continue to leave their body, but going where they don't know. Те продължават да напускат телата си, но никой не знае на къде отиват те. Now, recently a book was published by a doctor in the United States. His name is Dr. Michael Sabon. Наскоро в САЩ доктор Майкъл Сабон издаде една нова книга. And this book is a very interesting
compilation of what are known as near-death experiences. И тази книга е една много интересна компилация от различни случки, които са известни под названието преживявания близо до смъртта. Being a doctor, the author of this book has had much opportunity to see people die or nearly die. Понеже авторът на тази книга е бил доктор, той е имал многобройни случаи на това да наблюдава как хората умират или че са близо до смъртта. And he, Dr. Sabom and other doctors, they have witnessed many cases of what are called near-death experiences, where the patient, for some time, maybe 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, is clinically dead, but then comes back to life. И доктор Сабон и негови колеги, други доктори, са имали многобройни случаи да наблюдават как техни пациенти изпадат в клинична смърт с няколко, 3, 5, 10 минути и след това отново се връщат към живота. So, when they come back to life, very often they have vivid memories of what transpired when they were in this state of clinical death. What transpired? Yeah, what transpired? What happened? След като са имали тези преживявания близо до смъртта, те всички са имали, много от тях са имали много пресни и ясни спомени за това какво се е случило, докато са били извън тялото си. When I say they were clinically dead, it means that their heart had stopped beating, their lungs had stopped breathing, their brain had stopped functioning altogether. Като казах, че те са били в клинична смърт, имат предвид, че сърцата им се спрели да пулсират, техните дъхове се спрели да дишат и мозъкът им не е функционирал. And yet, in that state, when the body was not functioning at all, they experienced strange and wonderful things. И всички тези функции били спрели при тях изведнъж, но въпреки това, въпреки че те са били в лична смърт, те са преживели доста интересни и странни неща. Dr. Sabom, he found that their experiences fall into two categories. И доктор Сабом е стигнал до извода, че техните преживявания могат да се разделят на две групи. One kind of experience he has called autoscopic. Единият вид преживявания той нарекал автоскопични. And the other one is called mystical experiences. А другата група той наименовал мистични преживявания. In the autoscopic experiences, the person leaves his body and floats upward in the room and is able to perceive everything going on around in the operating room. В аутоскопичните преживявания човекът е напускал тялото си и се издигал в пространството вътре в стаята и може да наблюдава какво става в операционната стая, какво правят хората около него. He is able to witness how the doctors are fighting to save his life because they see on their instruments now he has died. So they bring in this machine that gives the electric impulse to the heart to start it beating again. И те са били способни да наблюдават как лекарите се борят за да спасят живота им, защото апаратурата показва, че той вече е мъртъв, как те подават електрични импулси на сърцето, за да го накарат отново да забие и така нататък. And although the patient has no experience as to how this machine works, he was able
in that out-of-body state to observe everything very carefully. И въпреки, че тези пациенти си няма ни представа как действат тези машини за възстановяване на пулса, те много ясно са могли да наблюдават в това състояние извън тялото, какво правят точно докторите. So that when he came back, when he comes back to bodily consciousness, many of these persons, they were able to tell the doctors exactly what they did. That you set this dial to that number, the other dial to this number, and you flicked this switch and that switch. И много от тези личности, които имали такива преживявания извън тялото, след като са се върнали в тялото, те са можели да дадат много точни описания за това какво точно са правили докторите, как слагали различни копчета на различни степени и как натиснали този бутон и онзи бутон. Те записали всичко с изключителна прецизност и точност. And you said this to the nurse, and the patient will quote exactly what the doctor said. И те казвали на докторите, ти каза тази фраза на сестрата и наистина казва точно това, което бил казал доктора. So the doctors who are told this by their patients, they're amazed because they cannot understand how is it possible the patient could have known all these things. He was dead. И когато тези хирурги чуят след това какво им казват техните пациенти, те са много учудени, защото те са знали, че всъщност тогава пациентът беше мъртъв. Как е възможно това? One patient, when he came back to bodily consciousness, he told the doctor, "Tell my wife and my children that I'm all right. They're just down the hall in room number 18. След като се върна в телесно съзнание, един от пациентите казал на хирурга, моля ви съобщете на моето семейство, на моята съпруга, която чака навън в коридора в стая номер 19. Кажете ѝ, че съм много добре, те чака там. So the doctor was surprised. How you know that they're down the hall in room 18? И докторът бил чуден за това. Как може пациентът да знае къде се намира неговото семейство, неговата съпруга? And the patient answered, when I was out of my body, I floated down the hall and I looked in that room and I saw that. И пациентът му отговорил, да, но аз бях извън тялото си и прелетях по този коридор и видях, че те са там, в стая 19. So the doctor, he went and he looked in room 18 and he saw the man's family is there. Докторът отишъл в тази стая номер 19 и там видял семейство на пациента. So, if there is any scientific proof, I mean in terms of modern science, if there is any such thing as scientific proof, that death involves the separation of soul from body, these cases are that proof, because they cannot be explained any other way. Ако в съвременната наука има някакво доказателство, има впечатлените научни средства, които тя използва, има доказателство за това, че смърт означава да се разделят от душата и тялото, но тогава това доказателство за тези преживявания извън тялото, защото на тях не може да бъде дадено никакво друго обяснение. So the other category of near-death experiences, the mystical category, they are also very, very interesting. Другата група на преживявания са така наречените мистични и те са наистина много интересни. In these experiences, the soul enters another dimension of existence. При преживявания от този род, душата просто навлиза в други измерения на съществуване. Now what is remarkable about these instances is that they're all very similar. И забележителното при всички тези преживявания е това, че те са много сходни. Although these are very different people, some of them are Christians, some of them are Jews, some of them are agnostic, some of them are atheists.
Still, they all had the same basic mystical experience. И въпреки че хората, които преживяват подобни неща, са наистина коренно различни, някои от тях са християни, други евреи, трети агностици, други са атеисти, всички те преживяват много сходни мистични неща. So these experiences have nothing to do with religious faith. Така че тези преживявания нямат нищо общо с религиозните убеждения. So another thing that is very remarkable is that these experiences, the same kind of experiences, have been recorded and explained since very, very ancient times. Друго забележително нещо по тази група събитие е, че такива събития е, че тази личност се намира, се озовава в пълна тъмнина. As if he's floating in a dark chamber. Той е заобиколена тъмнина, сега че се намира в някаква непогледна тъмна камера. Then the person notices that there is a tunnel that leads out of the chamber. След това тази личност забелязва, че има тунел, който извежда от тази камера. And at the end, far end of the tunnel, he sees a clear white light. И в далечният край на този коридор той вижда ясна светлина. And this light seems to draw him to itself. И тази светлина като че ли го привлича към себе си. So the person floats up through the tunnel towards the light. И затова човекът полита към през тунела към светлината. And those persons who were able to actually come to the end of the tunnel, they found themselves in another world. И тези личности, които са успели да достигнат до този светъл край на тунела, те всъщност се озовават в един друг свят. And those who experienced this other world, they said that world is much more real than this world. И тези, които са видели този другият свят, казват, че той е много по-истински от този нашия. The experiences are much more vivid. Там човек възприема много по-ясно. The colors are much more brilliant. Цветовете са много по-сияйни. The emotions are much, much more intense. Там емоциите са много, много по-силни. It is almost like the experience of this world and that world is almost like the difference between sleeping and awaking. И като че ли разликата между този свят и онзи свят е като разликата между будното състояние и съня. This world that we're in now is like the world of dreams. Този свят, в който ние живеем по-настоящем, е като един свят от сънища. Although all of us right now, we're taking this world to be the reality. Въпреки че всички ние сега приемаме този свят за реалността, за действителността. And we take everything we're doing here is so important. И приемаме всичко, което правим сега тук за много важно. But those who experienced this other realm, they said, compared to that, this world is like it's like being asleep. Но тези, които са опитали този другият свят, те казват, че нашият е като да спиш. So persons in that other world, who reached that other world, they reported. This is all in this book by Dr. Sabon. They reported that they would meet a shining personality. Всичко това, което ви разказваме от книгата на доктор Сабон, е така, тези личности, които достигат другият свят, срещат там една сияйна личност. A divine being. Едно божествено същество. And this being would tell them that it is not your time to leave the body, so go back. И това сияйно същество им казало,
Още не е време да напуснеш тялото си, за това се връщай. Now sometimes in this other world, the world beyond, they would see mystical appearances, they would see the entire cosmos unfold. They would see a stairway, beautiful shining stairway that seemed to go up into heaven. Някои от тях са виждали в този отвъден свят странни мистични картини, като например целият космос се разкрива пред тях или пък са виждали стълба, която като че ли води към небесата. They would see smoke. Те виждали дим. Mm-hmm. They would also sometimes see their own relatives, like a grandfather. Също така те виждали свои роднини, например, дядото. Who would reassure them, everything is all right. Който ги уверявал, всичко е окей. So these types of experiences are reported again and again and again by different people. И за такива преживявания свидетелстват отново и отново много хора. What is, again, very interesting, that although so many different kinds of people had these experiences, they all fit the same basic pattern. И забележителното е, че въпреки големият брой на хора, които преживяват подобни неща, те всички разказват едно и също нещо. So it is very difficult to conclude that, oh, this is just imagination. И затова е много трудно да се направи, за да че това е просто въображение. For if it was just imagination, then why would all these experiences seem so similar? Защото ако беше просто въображение, защо всички тези преживявания щяха да бъдат толкова подобни? You see? If it's just a creation of our own mind, then it would reflect my own mind's attachments, my own mind's conceptions. Ако това беше отражение просто на съдържанието на техният собствен ум, тогава би било редно тези преживявания да отразяват собствените им схващания, собствените им привързаности. Now these experiences can be explained by the Vedas. Ведите могат да обяснят тези преживявания. In the Vedic texts, we find that when the soul begins its journey from the body, the consciousness which now pervades our body is withdrawn to the heart. The heart is where the soul is situated. Във ведическите текстове се обяснява, че когато дойде време душата да започне своето отпътуване от тялото, тогава съзнанието се отдръпва от тялото и то се прибира към душата, която се намира в сърцето. So when the consciousness is withdrawn from the body into the heart, then there is this experience of floating in darkness. И когато съзнанието е по такъв начин отдръпнато от тялото, и превърнат в сърцето, тогава хората преживяват това състояние, като да се обгърнат от тъмнина. Then one sees a tunnel, which is illuminated at one end by a light. И тогава човек забелязва този тунел, който в края си има светлина. So this tunnel, it is called in Sanskrit nadi, which means psychic channel. You don't know what psychic. Psychic, like soul, psyche, psychology. Aha, yeah. И на санскритската дума за тези канали е нади, което означава психични канали. So, according to the Vedic texts, there are 101 nadis which emanate from the heart. Според ведическите текстове има 101 нади, които се излъчват от сърцето. So, depending on which one of these
channels the soul departs through, it will attain a different destination. И в зависимост в кой точно от тези канали или нади ще премине душата, в зависимост от това тя получава следващото си направление. Тя се отправя към него. So according to the karma of the soul, one of these nadis is illuminated by the Paramatma, the super soul. И в зависимост от кармата на индивидуалната душа, свърх душата осветява една от тези нади. The super soul is the expansion of Krishna, the Supreme Personality of Godhead, within each of our hearts. А свърх душата, това е експансия на Върховният Бог Кришна, която се намира в сърцето на всеки един от нас. It is compared to the reflection of the sun in different pots of water. И тя се сравнява с отражението на слънцето в различни съдове с вода. The sun is one, but yet, if you set out various pots of water in the sunlight, you will see in each one the reflection of the sun disk. Душата, извинявам се, слънцето е едно, но ако поставите много съдове с вода, отражението на слънцето ще бъде във всеки един от тях. So in the same way, within each of our hearts, there is the reflection of the Supreme Lord. Krishna. И по такъв начин в сърцето на всеки един от нас се намира отражение на Върховния Бог Кришна. And it is actually his presence that is keeping this body functioning. И всъщност неговото присъствие кара това тяло да функционира. You see, we are living in this body, but we have no idea how it is functioning. Ние живеем в това тяло, но си нямаме представа как работи то. See? It's like the beating of the heart. We are not willing that. We are not willing that. Също както пулсирането на сърцето, ние нямаме желание това да става. When we eat food, it is digested. We don't know how. Когато ядем, храната се смила. Ние не знаем как става това. When we sleep at night, our lungs continue to take in air, although we are somewhere else. Когато спим, дробовете ни продължават да вдишват и да издишват въздух, въпреки че ние сме всъщност някъде другаде. So the Vedas explain that all of these functions of the body, as well as knowledge, remembrance, forgetfulness, this is all being provided by Paramatma, the super soul. И ведите ни информират, че всички тези дейности на тялото, пулса, дишането и така нататък, а също така и знанието, помненето и забравянето са възможни поради присъствието на Параматма. Who is the Ishvara? Ishvara means controller. Който е Ishvara, което означава, че той е контролер. So at the time of death, according to our karma, one of these 101 mystic channels is illuminated by the Paramatma, so the soul sees his way out of the body. И по време на смъртта Параматма осветява един от тези канали, които водят от началото си от сърцето, в зависимост от нашата карма, и така душата поема към съответното си направление. So in these verses that we've read from Bhagavad Gita, what is being described is the destination that awaits the person who departs by one nadi, which is called Shushumna. В тези стихове от Бхагавад Гита, които четохме, ставаше въпрос за начините, по които може да отпътува дадена личност по една от надиите, наречена Шушумна. This is the upward direction. И тя излиза в посока нагоре, тази нади. That leads to higher and higher regions within the universe and beyond. И тя води към последователно все по-висши и по-висши
области в тази вселена, а също така и над нея. So, one who is a strict follower of the Vedic lifestyle, which is given for the human being, he will be able to depart his body through this Shushumna Nadi. И един стриктен последовател на ведическият начин на живот, който предназначен за човешките същества и предписан от ветите за това, стриктен последовател на тази ведическа система ще напусне тялото си по тази Шумна Нади. Now, as it was said in these verses we read, there are two destinations that may be attained in this way. Както стана ясно от тези стихове, по този начин могат да бъдат достигнати две крайни места на значение. Technically, these are called Devayana, the Devayana method of leaving the body, and the Pitriyana. Техническите термини за тях са Devayana, такъв начин сме постигнали тялото, наречен Devayana, и другият е Pitriyana. The Devayana method leads ultimately to liberation of the soul from birth and death. Методът на Devayana в крайна сметка довежда душата до освобождение от раждането и смъртта. The Pitriyana method leads to heaven. Методът на Pitriyana отвежда в небесата. Heaven means a higher region within this universe, where the enjoyment is much greater than here. Небесата това е една по-висша област в вселената, където наслаждението е много по-голямо, отколкото тук. And this Pitriyana method, the word Pitri means forefather. So, going by this method, one may meet one's forefathers, who have also attained heaven. А пък вторият метод, наречен Pitriyana, посредством него човек може да се върне при своите предци, които също са на небесата. This is why some people report that they saw their grandfather or their grandmother. Затова и някои хора свидетелстват за това, че видели дядо си или баба си. So, both of these methods of leaving the body, they entail that the soul, when it passes out of the nadi, it meets an entity which is called Amanava Purusha, a non-human person. Но общото и при двата начина за напускане на тялото е това, че когато те достигнат това място, те винаги се срещат с едно особено същество, наречено Аманава Пуруша, или същество, което не е човек. The first Аманава Пуруша that one meets is called Archis. Archis means the deity of light. Първата Аманава Пуруша, която среща живото същество, е на име Арчит, което означава Бога на светлината. Around this body there is what is called an aura. It is a subtle light. Около неговото тяло се намира така наречената аура, която представлява финна светлина. So, this aura is a manifestation of a particular dimension, a dimension or level of existence called Archis. Аура около него е проявление на едно измерение, наречено Арчис. So, there is a presiding deity of this level, called the Archis Deva. И управляващото божество, това измерение си има управляващо божество и то се нарича Арчис Дева. So, then this Archis Deva, he takes the soul to the next higher level. Който Арчис Дева отвежда душата, извинявам се, до следващото измерение. So each one of these levels has its presiding deity.
И всяко едно от тези измерения, или също така можем да ги наричам нива, си има свое управляващо божество. Above the archis level is a level called divam. Above divam is the level called suklapaksham. And on and on and on goes up. И след измерението на арчи се намира измерението дивам, а след дивам е суклапакша и така нататък и така нататък. And if one goes the full distance on the Devayana path, then one ends up in the Brahma Jyoti. This is the divine light, the eternal spiritual light, which is the effulgence of Krishna's transcendental body. И ако човек достигне края на този път на Девайани, тогава той конкретно ще достигне Брама Джоти, което е сиянието, вечното божествено сияние от тялото на Кришна. Attaining this Brahma Jyoti, the soul becomes free of birth and death. И когато достигне това Брама Джоти, душата се освобождава от тежестта на раждането. This is called moksha, liberation. Ето това се нарича мокша или освобождение. Now if one departs by the other method, Pitriyana, then he goes only as far as Chandraloka, the heavenly moon. Ако човек отпътува по начина като Питрилока, тогава той ще достигне само до Чандра Лока, което е небесната луна. So, when you look at the moon in your telescope, it's not that place. Но това не е мястото, което вие ще видите, ако погледнете към луната с телескоп. If you look at the moon in your telescope, you'll just see desert and craters and bare mountains. Ако погледнете към луната през телескоп, ще видите само пустини, кратери и голи планини. That's because you're looking at the moon with these eyes. И това е защото вие гледате на луната с тези си очи. Which are only able to perceive gross matter. Които са способни да възприемат единствено груба материя. In order to enter the heavenly moon, one has to attain a body which is called somaraja, the nectar body. За да може да възприеме духовната луна, човек трябва да получи друг вид тяло, наречено самараджа или нектарно тяло. So when the soul attains the samaraja body, then he can enter this wonderful pleasure planet. И когато човек получи такова самараджа тяло, тогава да може да влезе в това чудесно място на забавление. Mm-hmm. Which is called the Chandra Loka. Наречено Чандралок. And there he can enjoy. He's enjoying sense pleasure of a standard thousands and thousands of times greater than anything that can be enjoyed here on earth. И когато влезе в Чандралока, човек има възможност да се наслаждава на сетивни удоволствия, които са хиляди и хиляди, хиляди пъти по-висши от тези, които ние можем да стигаме на земята. But then the soul must come back to earth. It cannot stay in the Chandraloka forever. Но след това душата трябва да се върне на земята, защото тя не може да остане завинаги на Чандралока. The life span on Chandraloka is 10,000 years according to the years of the demigods. Продължителността на живота на планетата Чандра Лока е 10 000 години, считано по изчисленията на полубоговете. 6 months of our time is one day of that time. So it's 10,000 years of years that are calculated 6 months per day. Това изчисленията стават така. 6 наши месеца, 6 месеца на Земята представляват един ден на Чандра Лока. И там живото същество живее 10 000 години, като се счита, че един негов ден е 6 месеца на Земята. Anyway, after such a nice long time of enjoying sense pleasures, the soul comes back down to earth. И след
този продължителен период на скивни наслаждения на тази планета, душата се връща обратно на Земята. And takes birth in the human species again. И отново се ражда като човешко същество. So these are the two methods of leaving the world by those who are strict followers of the Vedic injunctions. Ето това са двата начина, по които могат да напуснат тялото си тези, които са стриктни последователи на внушението на ведите. The Devayana path, the path to liberation, is taken by those who cultivated vidya. Vidya means spiritual knowledge. По пътя на Девияна потеглят тези, които са култивирали видия, което означава духовно знание. And the Pitriyana path is taken by those who cultivated what is called punya karma or good karma. А по пътя на Питрияна поемат тези, които са култивирали пуня карма или благочестиви дейности. Now, of course, when the soul departs the body, it is not only that he may go upward, he may also go down. Но също така не е верно, че когато душата напуска тялото, тя може сам да се издигне, тя може да попадне. Those human beings who do not follow the teachings of the eternal Vedas, who live their life in ignorance, then their destination is the lower regions of the universe. Тези личности, които не следват учението на вечните веди и живеят в невежество, тяхното местоназначение след смъртта са най-нишите области на Вселената. Of course, just when one leaves the body, he may have a little bit of good karma that causes the soul to rise up a little ways, just like these people who leave their bodies on the operating table. They went upward a little way and then they came back down. So there may be a little bit of good karma there. So the soul will start to rise up, but then it will come back down and go even farther down. Но някои от тях може да притежават някакви съвсем малки благочестиви дейности и това ще ги издигне временно до някакво положение, но те ще трябва отново да се върнат, също както при тези хора, които са напуснали тялото си по време на операция на операционната маса. Те са се издигнали за известен период от време, но след това, понеже тяхната плакарма се изчерпала, те трябва да слезнат, а след това те ще попаднат дори още по-ниско. Eventually the soul enters lower forms of life, like animals and plants. И в крайна сметка душата ще приеме ниши форми на живот, като например растенията и животните. Before that, going down means the soul first of all goes to the place known as Naraka, which is described in scriptures like the Bible as hell. Преди да в крайна сметка да влезе в тези форми, душата ще премине през едно място, известно като Нарака, и то е описано в някои писания, например в Библията, там то е споменато като Ада. And this hell, all of the sinful, the bad deeds that were committed in the human form, the reaction comes upon the soul in the form of torment. И там душата изтърпява последиците от всичките си грехове или лоши постъпки, и тя бива измъчвана за това. And this torment reduces the consciousness of the soul to some animal or plant level. И това, тези мъчения, те просто притъпяват човешкото съзнание, докато го принесят до нивото на растенията или на животните. And then the soul is released from the hell and can take birth in the corresponding species to which the consciousness has been reduced.
и след това душата може да напусне ада и да се роди в съответната ниша форма до степента, на която е било понесено съзнанието ни. And then by the process of evolution of the soul, it gradually comes up birth after birth after birth to the human form again. И след това по силата на процеса на еволюция на душата, душата се възкачва все по-нагоре и по-нагоре, докато стигне на най-накрая пак човешка форма. So as I said at the beginning of this lecture, the human form of life has a purpose. И както казах в началото на тази лекция, човешката форма на живот има смисъл. In this human form of body, there are also the propensities, the activities of the lower forms of life, but there is also a propensity for spiritual elevation. В тази човешка форма на живот присъстват и тези склонности и дейности на животните, но също така има и склонност към едно, към развитие на повече знание. So the lower propensities are four: eating, sleeping, mating, and self-defense. По-нишите склонности са четири на брой. Това са ядене, спане, размножаване и себезащита. Now, unfortunately, in our modern world, these four lower propensities or bodily propensities, they have become all important. За нещастие в съвременния модерен свят, тези четири по-ниши или телесни склонности са станали най-важни, вземат главно място. People today, they use up all of their time in this precious human form, simply eating, sleeping, mating, and they're spending their money for these four things: eating, sleeping, mating, and protection. Гледайте се в живота на съвременните хора. Всички те работят, печелят пари и след това харчат парите си за тези четири неща: ядене, спане, размножаване и себезащита. And they have no time left, and they have no strength left to inquire into a deeper purpose for existence. И от тях не им остава никакво време, от тях не им остават и никакви сили, за да се поинтересуват от това, има ли някакъв повиш смисъл за човешкия живот. And this is very unfortunate, because this means that in spite of all our technology, in spite of all the, you see, just like this city, Varna, very nice looking city. Seacoast is there, nice buildings. So many tourists dressed up in their nice clothes. It looks very nice, but it's an animal culture, that's all. Това е наистина много жалко, въпреки цялата ни развита техника и въпреки тези чудесни условия на живот. Вие виждате вашия хубав град Варна с хубавите постройки, с морския бряг, с туристите, които са облечени със своите хубави дрехи. Но всичко това е, това е наистина жалко, че въпреки тези условия хората водят един животински начин на живот. So, we live in a very unfortunate age. It is called in the Vedas the Kali Yuga, the age of degradation, the age of materialism, the age of quarrel. Ние живеем в една злочеста епоха. В Ведите тя е наречена Кали Юга. Тя е епохата на деградация, епохата на на материализма, на раздорите. Age of quarrel. Kali Yuga. Yuga means age, Kali means quarrel. Това е Kali Yuga. Kali означава епоха, извинявам се, Yuga означава епоха, а Kali означава раздори. When the human being does not invest at least some part of his intelligence in spiritual elevation,
and simply remains on the bodily platform, like an animal, then he's forced by the laws of nature to fight for survival. И когато живото същество не ангажира поне част от своята интелигентност от утринното това повише знание, тогава материалната природа го принуждава то да води борба за съществуване. Just like one sees among the animals, they have their season, their mating season. The males, they start to smash their heads together, boom, boom, boom. And the female of the species stands by and waits for to see which one will win. Също както ние знаем за тези размножителни, разплодни периоди при животните, когато мъжките индивиди започват да се бият, да се бутат с рогата си, а женските стоят около тях и чакат да видят кой ще победи. The animals, they mark off some territory. Often they mark the border with urine, you see. And they call this my land. This is my land or my country. And if another animal comes beyond that border, then there's a big fight. Again, the heads are smashing together. Boom, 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 boom. Или пък както животните, те си имат свои територии и си ги ограждат, слагат маркировки около тях, обикновено го правят с урина. И когато някое друго животно навлезе в тяхната територия, те се възмущават как може то да влиза в тяхната държава и отново започва бой и отново се бутат. So, if a human being, or if human beings, if the human race does not promote its consciousness above the bodily platform, then it is condemned to do the same sort of things, in a more sophisticated way, perhaps. И ако човешкото същество, ако човешката раса не издигне does not elevate consciousness above the bodily platform. Ако то не издигне съзнанието си над телесната платформа, тогава то ще бъде принудено да се ангажира в същите тези животински дейности. In a more sophisticated way. Може би ще го прави по един по един по-стънчен начин, но това е същата дейност. So instead of beating the heads together, maybe they'll drop bombs on each other's heads from airplanes. Може би вместо да се бутат с рогата си, да бутат главите си, те ще си хвърлят бомби върху главите, но това е същото. And they call this advancement. Но те го наричат напредък. But it's the same old thing. It's just the same old animalistic activities in a new form, new dress. Но това са същите тези животински дейности, но просто в нови дрехи. So this is a waste of human life. Ето това се нарича пропиляване на човешкия живот. Those human beings who leave this body in that state of mind, they go downward. И тези живи същества, които напуснат тялото си в такова състояние на ума, те се спускат надолу, те пропадат. And another thing about this age of Kali Yuga is that it is practically impossible for human beings today to follow the regulations of the Vedas so that the soul can be promoted in the ways that were described here in these verses, level after level upward. И друга характеристика на тази епоха е, че всъщност е практически невъзможно да се следват всички тези наставления на ведите, които биха отвели душата след смъртта в последователно все по-висши и по-висши измерения, все по-нагоре и все по-нагоре. This ancient science of the promotion of the soul through the different levels of this cosmos and beyond
It is lost. Тази древна наука за издигането на душата в все повише и повише измерения, тя всъщност днес вече загубена. As I said, what do people study today in the university? How to shoot a man into space by a rocket, that's all. Какво учат днес хората в университетите? Как да изстрелят някого с ракета в космоса, това е всичко. Or some other very gross technical scientific endeavor. Или пък за някакви други груби технически технически опити. So what should we do in this modern time? И така, какво да правим в тази днешна епоха? Well, the Vedas reveal that for this age of darkness and materialism, there is a very simple and very direct method for attaining the highest realm of consciousness. И от Ведите ние узнаваме, че в тази епоха на тъмнина и материализъм има един много директен и прост метод за достигане на нивото на най-висшето съвършенство. Topmost level of consciousness is called Krishna consciousness. Най-висшето ниво на съзнанието се нарича Кришна съзнание. Krishna is the name of God. Кришна, това е името на Бога. God has many names, unlimited names. Богът има много имена, те са безброй. But Krishna is the essence of all those names. Но същината на всички тези имена е Кришна. Because Krishna means all attractive. Защото Кришна означава този, който се привличаш. God is an unlimited ocean of attractive transcendental qualities. Богът е безкрайен океан от привлекателни трансцендентални качества. And these attractive transcendental qualities are realized by one who comes to know the personal form of God, Krishna. И човек може да разбере, да осъзнае тези привлекателни трансцендентални качества, когато той разбере личната форма на Кришна. Whose very presence is transcendentally intoxicating to the consciousness. Whose smile and glances are like a river of nectar which flows over the soul. И дори самото присъствие на Кришна, то наистина опиянява съзнанието, а неговите погледи и усмивки като един поток от нектар, flows over the soul, който залива душата, and immerses him in the ocean of Sat-Chit Ananda, eternity, full knowledge, full bliss. И потапя душата в океана на Сат-Чит Ананда, океана на пълното знание, пълното блаженство и вечността. So Shri Krishna is inviting everyone to leave this dark material world, which is a place of repeated birth and death, and return to our original position in the spiritual world. Shri Krishna приканва всеки да напусне този тъмен материален свят и да се върне обратно при него в своето естествено положение. Originally, we are divine persons. Поначало ние сме божествени същества. Effulgent spiritual beings. Сияещи духовни същества. Of the same transcendental quality as Krishna himself. И ние сме от същото трансцендентално качество от
как Кришна Кришна. Each one of us are like unto the particles of sunshine which emanate from the great sun. Всички ние сме като частици светлина, които се излъчват от голямото слънце. So we are all transcendental personal emanations from the original supreme person. И така ние сме лични частични еманации от изначалната личност Кришна. And the original purpose for our existence is to exchange loving, transcendental loving emotions with Krishna through devotional service or bhakti, bhakti yoga. И първоначалната цел на цялото творение е да обменяме лични взаимоотношения с Кришна посредством преданно служене или на бхакти йога. So in this present age, the Kali Yuga, we are very, very far away from Krishna consciousness. В настоящата епоха Кали Юга ние сме много, много далеч от Кришна съзнание. And yet in this age, Krishna comes to us. И въпреки това, в тази епоха Кришна идва при нас. So that each one of us can re-establish our eternal, personal, loving relationship with Him. И прави възможност за всеки един от нас да възстанови вечната си любовна връзка с Него. Krishna comes to us in the form of His holy name. Кришна идва при нас под формата на своето свято име. The Hare Krishna Maha Mantra. Тоест, Hare Krishna Maha Mantra. Here you can see on the sign the Maha Mantra. Ето тук е изписана Маха Мантрата. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Now, this sound vibration is not merely some symbolic representation of an inconceivable truth. Тази звукова вибрация не е просто някакво символично изображение на някаква some inconceivable truth. Някаква непонятна истина. But this vibration is the sound incarnation of God Himself. А тази звукова вибрация е звуковата инкарнация на самия Бог. It is in no way different from Krishna. Тя по никакъв начин не се отличава от Кришна. So, one who chants this Maha Mantra and absorbs the consciousness in the Maha Mantra more and more, he can realize God in full through this sound vibration. Този, който повтаря Хари Кришна Маха Мантра и повтаря все повече и повече съзнанието си в нея, той може да реализира Бога напълно, може да го осъзнае напълно чрез нея. It is all a question of purifying the heart. Става въпрос единствено за почистване на сърцето. The heart is the receiving station for this vibration. Всъщност тази вибрация се възприема в крайна сметка от сърцето. Just like I'm sure that most of you at home, you have a television set. Също както сигурно съм, че всички вие вкъщи си имате по един телевизор. So this television is an instrument which picks up the frequency, the vibration of the television signal. И с този телевизор вие улавяте тези вълни, които се излъчват от телевизионната станция. And when the television set is working properly, then you're able to see all of the information that is contained within this wave vibration in the atmosphere. И когато телевизорът ви работи, тогава вие може да видите всичко, което се предава с тези вълни. If you simply look at the wave itself, what will you see? Ако гледнете самите вълни, какво ще видите? You may be able to pick up that wave
on an oscilloscope, you see some wave of some certain frequency, some number of megahertz, and you'll just see a wave. What does that mean? Вие може само да ги засечете с телескопи, с телескопи, тогава ще видите каква е честотата на тези вълни, ще видите колко мегахерца са те, но нищо повече. So, in the same way, when we first hear the Hare Krishna mantra, we may think, well, what is that? It's just some sound. И по същия начин, когато за първи път се срещнем с Hare Krishna mantra, можем да се помислим, какво е това? Това са само някакви звуци. But if you bring that sound through the ears down into the heart, it will turn the heart on, just like you turn on your television. Но ако вие отведете този звук през ушите в сърцето си, това ще включи сърцето, също както се включват и телевизора. And then you'll see how much information is being conveyed by this vibration. И тогава ще видите колко много информация носи тази вибрация. The supreme absolute truth is being conveyed by this vibration. Тази вибрация предава върховната абсолютна истина. So each one of you can have the spiritual world, the entire spiritual world, the realm of Krishna, the supreme personality of Godhead, the all beautiful, all attractive, Lord of all the souls in all existence. That will all unfold within your heart. И за всички вас е възможно да видите в сърцето ви как се разгръща, как се проявява този духовен свят, който е царството на Кришна, който Кришна е най-красивата и най-привлекателна личност. So this is such a simple process of meditation. Това е един толкова простичък процес на медитация. You don't have to stand on your head or press your nose. Съвсем няма нужда да стоите на главата си или да притискате носа си. Simply have one just should chant Hare Krishna mantra here and absorb that vibration into the heart. Иска се само това да повтаряте Хари Кришна, да възприемете звука с ушите си и да го поглъщате със сърцето. That vibration will cut through the layers of ignorance that cover our spiritual consciousness within. И тази звукова вибрация ще проникне през слоите на невежество, които обкръщат вътрешното ни съзнание. That vibration will lift us up out of the bodily conception. Тази вибрация ще ни изведе от телесното схващане за живота. And bring us to the level of transcendental satisfaction. Like Krishna says in Bhagavad Gita, Brahma Bhuta Prasanatma. When our consciousness is released from the bodily conception and we know ourselves as soul, then we attain Prasanatma. Prasanatma means satisfaction. Както в Бхагавад Гита, където Кришна казва, че Той каза Брама Бута Прасанатма, когато ние освободим душата си от телесното схващане, тогава ние достигаме прасанатма или удовлетворение. На сошати, на кънкшати. In this state, there is no more hankering, no more unfulfilled desires, in other words, and also there's no more lamentation. И в това състояние човек няма стремежи, което означава не изпълни желания, а също така той и не съжалява за нищо. Samak sarveshu bhuteshu. Instead of seeing other living entities in terms of friend or enemy, one sees all beings as the same, as being spirit soul, part and parcel of Krishna. И samak sarveshu bhuteshu. Той гледа на всички живи същества, дори те да са привидно приятели или врагове, той ги вижда по един и същи начин, като духовни души. Part and parcel of Krishna. Които са неразделно свързани частици от Кришна. The supreme soul. Който е върховната душа. And then, mad bhaktim labhate param. This is where pure devotion to God begins on this
transcendental platform, beyond the body. И тогава започва чистата преданост към Бога. Тя започва тази платформа на нетелесно съзнание. So our humble request to all of you today who have so kindly come here is that you please take up the chanting of Hare Krishna mantra at least as an experiment. И затова аз днес мене ще помоля всички вас присъстващите тук да приемете повтарянето на тази Hare Krishna mantra поне като експеримент. I take it that you've all come here today because you have some interest in elevating the consciousness to a higher understanding of your existence. Аз мисля, че щом вие сте дошли тази вечер тук, то ви се интересувате малко или много от това как да издигнете съзнанието си до едно по-висше ниво на съществуване. As I have said, there is a great science, the Vedic science, of how to do this. И както ви казах, има една голяма наука, това е науката на ведите, от която ние можем да научим как това може да стане. And particularly for this age, this great science has been presented in a very simple formula, Hare Krishna mantra. И за точно тази настоящата епоха, цялата тази ведическа наука е представена по един много простичък начин и това е Hare Krishna mantra. Just like the science of relativity. This is also a great body of knowledge, but Einstein, he compressed it into a very simple, simple formula, E equals mc squared. Също както теорията на относителността, която е едно много обширно знание, но въпреки това, Einstein е събрал в една проста формула, е равно на m плюс на квадрат. So this is a also a kind of mantra. Това е също един вид мантра. Mantra for making an atom bomb. Това е мантра за правене на атомна бомба. Now this is a different mantra. Това е по-различна мантра. This is a mantra for cutting ourselves free of repeated birth and death and realizing God and loving God. Това е мантра, която ни откъсва от повтарящите се раждане и смърт, и тя ни дава възможност да опознаем Бога и да го обикнем. So this is a science. So we ask you only to experiment with this science. Това е наука и ние ви молим просто да направите експеримент с тази наука. And also we ask you to become more acquainted with this science by reading the Bhagavad Gita as it is. И също така ние ви молим да се запознаете и по-дълбочено с тази наука, като четете Бхагавад Гита такава, каквато е. Which is now available in the Bulgarian language. Която сега може да намерите на български език вече. And we have other books by our spiritual master as well, which will inform you of this great Vedic science of the liberation of the soul from the material world. А също така имаме и други книги, написани от нашия духовен учител, и всички те третират тази древна наука за освобождението на душата от тяло, от материалния свят. So I'm going to end my talk here. Бих искал с това да приключа лекцията си. I like to thank you all for listening so attentively. Бих искал да благодаря всички вас, че слушате толкова внимателно. Now at this time, if you have any questions, please ask them now. И ако сега у вас са възникнали някакви въпроси, може да задайте. After this, there's prasada? Yes. So, we can answer some questions now, then we will have a little more kirtan, a little more chanting of Hare Krishna mantra. And then at the end, we are going to serve you a very nice, tasty, vegetarian feast. Сега
сега ще може да зададете въпросите си, след това ще има още малко киртан, което означава отново повтаряне и пение на Хари Кришната мантра. След това ще може да вкусите от васадам, което е много вкусна вегетарианска храна. This feast is not ordinary food. It is called prasadam. It has been prepared in accordance with the injunctions of the Bhagavad Gita, and thus this food is spiritual. И тази храна се нарича прасадам, защото тя не е обикновена. Тя е приготвена като се следват наставленията на Бхагавад Гита и затова е духовна. So it's not only very delicious, very tasty, but it is purifying. Така че тя е не само много вкусна, но и пречистваща. It opens our senses to a new life's experience. Тя отваря сетивата ни за едно ново възприемане на живота. So don't go away. You have to take the prasadam. Така че не си тръгвайте, защото трябва да опитате прасадам. So now, would there be any questions? И така, ще има ли някакви въпроси сега? Who do you think is Jesus Christ? Кой според вас? А според вас кой е? I think that he is an incarnation of the Spirit of the God. Very good. Много добре. Then we agree. Тогава ние се съгласяваме. Any other questions? Някакви други въпроси? So if there is no question, we can continue with some more kirtan. И ако няма никакви въпроси, тогава може да продължим с още киртан.